Здравейте! В това видео ще ви покажа как да обработвате вашите видеа. За целта избираме CapCut New Project, за да стартираме нов проект и избираме видеото, което трябва да обработим от галерията. Разбира се, може да добавим няколко видеа, ние решаваме колко ще качваме и колко ще обработваме. Както виждате, веднага ни се зареди видеото и съответно полето, където може да го обработваме, както и менютата, които виждаме. Лично аз най-често използвам определени менюта, които ще ви покажа именно сега. Като начало аз не познавах различните платформи за автоматично генериране на субтитри и в началото си пишех самите субтитри. Това правех от Add Text и съответно добавях едно по едно текста, който казвах и говорех като цяло. От Animation пък менюто избирах различна анимация, така че да може да се появява в момента, в който говоря, а от увеличаването и намаляването на секундите, размера на казаната дума, време траенето и така нататък. Друго, което може да използвате е плюсчето отстрани, което ще ви помогне да добавяте нови видеа, ако сте пропуснали да добавите някое в началото. За да изрязвате различни моменти от вашето меню, с бутона Split може да го направите, като в началото и в края, там където трябва да изрежете, искате бутона Split и съответно после с Delete премахвате момента, който е нужно да се премахне. Друго нещо, което използвам доста често е бутона Overlay. Когато натиснем Overlay, ние може да поставим върху нашето видео други неща, като например снимки, видеа, гифове и така нататък. Ние може да избираме различни неща, които може да добавяме за по-голям ефект на нашето видео. И съответно да добавим Transition Animation, за да може да излезе по-готино на екрана, както и ефект със звук след това. Друго нещо, което може да ви свърши работа, са различните ефекти, които може да използвате. Може да изберете различни от предложените. Не е нужно да закупувате Pro версията, за да ви станат готини видеята и да изглеждат ефектно. Може да използвате и безплатната версия. С увеличаването на дадения ефект, отново чрез привлачане, може да го приложите към абсолютно всичките видеа и цялото време на вашето видео. Следващото нещо, което ще ви покажа, е как да добавите звукови ефекти. Може да го направите от аудио, съответно ефект, и от различните подменюта да изберете ефекта, който ви е нужен като звук. Аз лично си ги добавям към любими, защото доста често използвам едни и същи ефекти, като този. И погледнете след това видеото колко по-ефектно изглежда и колко по-добре. С влачене може да премествате различните елементи от вашето видео, както звука. Ето го и резултата. Друго нещо, което може да използвате е VoiceOver. Както виждате, това видео е записано именно на VoiceOver. Като задържим бутона на микрофона, започваме да записваме. Друго нещо важно е именно Adjust. От Adjust може да контролирате светлоценките, контраста, Saturation и така нататък, за да подобрите видеото и съответно да подобрите начина, по който ви виждат вашите потребители. С влачене може да увеличите до края на видеото съответния ефект. Може и директно от Adjust долу до Reset обикновено седи Apply to All, т.е. да го добави към всичките видеа, за да не е нужно вие да чрез влачене да